Има ли разрив между БСП и ПЕС? Този въпрос възникна вчера, след като стана ясно, че само лидерът на ПЕС Сергей Станишев от родните евродепутати-социалисти е гласувал за резолюцията за трансатлантическото споразумение между Европейския съюз и Щатите. Какъв знак е това? Ще попитам Ваня Григорова, председател на Солидарна България. Добър вечер. Здравейте. Ваня, изненада ли ви това решение на Станишев, при положение, че останалите са гласували против? Не. Очаквахме го, тъй като той година и половина беше много постоянен в мълчанието си по темата. Той не отрони нито веднъж дума за трансатлантическото партньорство, макар че бяха правени няколко конференции. Неколкократно сме подавали запитвания, петиции от различни граждански организации в Народното събрание към различните парламентарно представени партии. И макар някои негови съпартийци да се включиха в разговора, той никога не взе отношение до последно. Така че ние очаквахме това развитие. Всъщност той малко ни изненада, попрестара се, тъй като очаквахме, че няма да присъства на заседанието или поне ще се въздържи. Но той беше много по-усърден. Добре, разбирам, че е бил постоянен по отношение на мълчанието си, но как си обяснявате тази негова позиция за, при положение, че има решение, доколкото знам, на Висшия съвет на БСП, позицията да е против? Логиката ви е много коректна. Българските социалисти са го изпратили там, следователно той би трябвало да се съобразява с мнението на българските социалисти. Но в крайна сметка да не забравяме, че той беше назначен за президент на ПЕС и той е длъжен да връща този жест през цялото време на този мандат. Господин Шулц е този, който много лобираше за приемането на резолюцията такава каквато е. Господин Шулц беше този, който отмени обсъждането миналия месец, който отмени гласуването миналия месец, за да има време за лобистка намеса върху мнението на евродепутатите. И едно нещо, което на мен ми се струва много важно, нали, като наблюдаваме така процесите, господин Малинов, който е представител на реформаторския блок, Светослав Малинов, прави в България така, разговор, обсъждане по темата и беше категоричен, че макар той да подкрепя много сериозно либерализацията и свободния пазар, в никакъв случай не би гласувал за този механизъм за съдене на държави от страна на корпорации, защото го намира за абсолютно неадекватен в правови държави, каквито и съюзи, каквито са Европейския съюз и Съединените американски щати. Ако ви разбирам правилно, по отношение на Станишев, вие казвате следното, че той е бил лоялен персонално към Шулц, защото в ПЕС гласуването беше разнопосочно. Имаше и за и против, нали така? Лоялен към силните в ПЕС, тъй като почти 1/3 от депутатите на ПЕС гласуваха против. Това трябва да се каже. А може ли да се каже в такъв случай, че има вече някаква разделителна линия между БСП и ПЕС или между така персонално Станишев и БСП? Не мога да кажа. Това е малко вътрешно политическа тема, но с оглед на това, че господин Миков и така, ръководството на партията са крайно недоволни от това, което се случи. Предполагам все пак, че има някаква разделителна линия. Да не забравяме, че БСП също помага за събирането на подписката срещу трансатлантическото партньорство и ЦЕТА, подобно споразумение между Канада и Европейския съюз. Да, вчера БСП се разграничиха от Станишев и Миков обеща, че ще го попита, цитирам, за тази негова позиция. Отговорът е важен за тях. За нас е важен резултат. Между другото, освен Станишев, за тази резолюция са гласували ГЕРБ, ДПС и Светослав Малинов от реформаторите. Да приемаме ли в такъв случай, че това ще бъде и националната позиция относно трансатлантическото споразумение? Силно се надявам да не е така. Много се надявам тези, които гласуват, да започнат и да четат това, което гласуват. Преди няколко часа на нашия сайт на Солидарна България качихме анализ на един голям европейски институт, който анализира този тип
клаузи в двустранните, споразумения между щатите и държавите от Централна и Източна Европа. Трябва да се каже, че само държавите от Централна и Източна Европа имат такива клаузи в двустранните си договори с САЩ. И те имат възможност да ги прекъснат по всяко време. Защо не са ги прекъснали? Защо конкретно българските правителства не са го направили? Това е много важен въпрос, на който управляващите трябва да дадат отговор. Не само важен, но дори скандално ми звучи. Изключително скандално е. Никоя западноевропейска държава няма такива договори с такива включени клаузи с Съединените американски щати. Тоест излиза, че пак ние не сме успели да се договорим както трябва. Пак няма кой да защити нашия интерес. Това е правилният извод. А всъщност с тази резолюция какво се решава? С тази резолюция всъщност европейските депутати казват на преговарящата група към какво трябва да се цели. Какви трябва да бъдат резултатите. Това, около което са се обединили ПЕС, официалната им позиция е, че те са за това чуждите и местните бизнес организации да бъдат равнопоставени. Как биха могли да бъдат равнопоставени, когато ISDS, този механизъм за съдене на държави, е само и изключително за чужди бизнеси? Как би могла да бъде равнопоставена държавата на чуждите фирми, когато държавата не може да съди чуждия инвеститор, само той може да я съди нея. Вътре има една препоръка да бъде включен апелативен механизъм, т.е. втора инстанция, за да може да се преразгледа решението на първата инстанция. Точно така. Представете си, в момента механизма ISDS, при този механизъм, 3 търговски арбитри обсъждат какво да бъде решението по определен казус. За това се плащат едни огромни разходи за самото дело. Не говорим за финала на делото и за решението. И те са средно около 8 милиона долара на дело. Ако има арбитраж, това означава още ни 3 корпоративни адвокати, които се договарят какво да бъде решението и още поне 8 милиона, които държавата трябва да плати. Кой дава гаранция, че второто решение ще бъде по-справедливо от първото, след като състава е един и същ? И е добре да знаем, че България в момента се съди по 2 такива дела. Съвсем кратко за финал още нещо. Европейският комисар по земеделие Фил Хоган казва, че преговорите не вървят много добре и САЩ нямат никакво желание да правят отстъпки. Това, че преговорите не вървят добре, добре ли е всъщност? Да, добре е. Добре е, защото в крайна сметка показва, че има някакви червени линии, през които преговарящите не искат да преминават и ние ще направим всичко възможно тези червени линии да станат повече. Добре, много ви благодаря за този разговор. Така се разделяме за днес и за тази седмица. Останете с програмата на TV7.